Ако това беше някакъв инженеринг проект на някой, сега щеше да има една перфектна партия носител, в която ние да влеземе и да тръгнем напред. Няма такава, защото реално, когато ние влезохме в служебния кабинет, скочихме за... мислихме 60 дни. От 60 дни станаха 4 месеца. И когато със Асен така поговорихме внимателно и казахме: добре, ако можем за 4 месеца да случиме това, което случихме, и като видяхме всички очаквания на хората, че искат да се продължи тази промяна, казахме: готови ли сме сега вместо 4 месеца да жертваме 4 години от живота си? Всеки един от нас имаше доста така тежки разговори с семейство, партньори, но всички ни подкрепиха. Казаха: сега е момента. И нещото, което мога да декларирам и в момента, че работата от тук нататък няма да бъде на база политически линии, идеология, ляво, дясно. Ще искаме да събереме всички почтени хора, които искат тази промяна да продължи. И това ще ни е единственото мото, с което ще вървим напред.